Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от моето Майнкрафт оцеляване, в което ще довършим нашата къща, която и направихме покрива в предишния епизод. Да, сега ще я довършим. Трябва да запълним всичко с стон брика. Мисля да е. И ще почнем да строим. Така. Така трябва да е. Да, ще огражда вътрешната част. Ето, както сега го направих. Едно навътре, едно блокче навътре ще е. И така мисля да го направя, защото не знам. Извън кадър копах толкова, изкопах 6-7 стака камък. Да. Пекал го после половин час някъде. И това толкова време използвах за това да. Чекай се. Така е да. Мисля да построим малко с вас. Да. Това мисля да не го запълвам. Или покажи. Малко е бавна работа, но мисля даже да е на 4 етажа. На 5 даже. Не знам, просто много е голям покрив. И могат да се съберат няколко етажа. Да. Опа. На мен лично много ми харесва покрива. Не знам за вас, но тук долу трябва да сложа някакви стълби. И става вечер. Много бързо стигнахме. Да, аз ще направим с вас тази стена. И после извън кадър ще направя другите. Да. Вече снимам с друга програма. Ако не сте забелязали. И аз купя там да сложа блокчета, няма да е проблем. Да, тя ето. Тя каза скрин рекордер. И да. Намерих я по случайност, как влезнах в Google. Трябва да осветим тук малко, защото е голяма тъмница. Готово. Просто влезнах в Google Play и се беше там. Да, и я намерих сега. Не знам как ще се получи този клип, но тук мисля да има прозорец. Така. И нагоре. Колко има? Така.
този прозорец мисля да е така. Да. И да сложим един торч тук, един торч тук. И сега трябва да слезем само, но ще направим. О, професионално слизане. Това не го бях правил. Мале, само колко яко изглежда от сега. Нали 3 блока? Да. Добре. И сега мисля извън кадър да направя другите. Другите 3 стени, мисля. Тук мисля да има още един прозорец, но ще го измисля. И да, ще се видим точно. Това ще е една секунда за мен, ще е към няколко часа. Не знам. И ще се видим след малко. И така, хора, къщата вече е готова. Абсолютно цялата. Само не съм сложил стъклата. И тада! What? Много хубаво, много хубаво. Аз лично не съм я виждал отвънка. До сега я правих. И да... Не знам колко е дълъг станал този клип, но... Още малко ще разгледаме къщата отвътре. Само прозорците извън кадра ще ги сложа. Ще са панели. Глас панел. Панели. Панелни прозорци, хубави от магазина. И лично на мен много ми хареса тази къща, как се получи. До сега не съм строял такава къща. Да. На мен лично много ми харесва. Да. Прозорци да правя. Общо е на 5 етажа, както мислех, че да толкова ще стигне. Тук направих подац. Направих тук парлячка. Място за разтапяне на работи. Камък, защото много ми трябваше. Към 20 така камък да не съм използвал сигурно. Ето го втория, това е третият, който трябва да ги осветя, но нямам никакъв кол. Абсолютно никакъв кол. Ето това е така, тук е четвъртият етаж. И ето го последният етаж. Да, ето. Това е. Това е цялата къща. И от тук е една гледка, голяма гледка. От четирите страни може да се оглеждаме. Тук не може много, пак вижда се планина. Тук и ето тук са най-хубавите гледки, защото тук е чисто, а пък тук и с дървета е много далеч. И там онова дърво още седи, защото е станало едно клонче. Едно такова. Абе, дънер. Това не ми трябва. Толкова време я правих тази къща и сега трябва да осветя. Колко съм копал и аз не знам. Трябва да осветя, да не се спомнят мобове. И се местя тук окончателно. Ще спа долу, може би. Мисля, или горе. Това ще е последствие. Трябва само да сложа глас, прозорци и долу. И това ще стане цялата къща. Докато строях и тук, някаква вещица и тук дойде. Не знам как, ма стреляш. Не знам как. И сега и с храната сме малко по-добре, защото градинката, аз докато строя, то не ми... И тя расте градинката и тя се обрах, имах много моркови, сега ще за последно и това ще е края на епизода. Не знам колко е дълъг е станал, защото не ми показва, но колкото толкова. Да,
И това мисля да е за епизода. И да, ще се видим в следващия епизод. И довиждане.